Добро утро! Добро утро! Ако вече сте ни посещавали, ще ми продиктувате ли телефонния си номер? Разбира се. 08821211416. Вие сте Петър Баделев, а този приятел вероятно е Рони? Точно така. Време е за годишната ни ваксина. Поставете Рони тук и да видим как е. Чудесно! Температурата е 38,2. Рони изглежда в отлично настроение и е годен за ваксина. Всичко е готово. Да запишем сега посещението. Благодаря ви и до нови срещи!